играе, той ще бъде мобилизиран и концентриран на 100%. Може би в по-голямата част през първото време, а даже през второто имаше някакъв момент на самосъхранение. Всички им се играе на този матч, което аз го разбирам. Въпреки всичко, резултатът е добър. Мисля, че и играта на моменти през втората част беше добра. Пропуснахме пак доста положение в края на матча, пък и в началото имахме някакви ситуации. По-бързи, по-устремени. Бъркахме в преценката си за матча. Може би това, че аз бях по-далече, така по-успокои малко нещата. Това казвам, рутинна победа, защото нашия отбор е далеч по-добрия, по-класен. Това няма спор. Поздравявам и отбора на Локомотив Мазда, който се опита на вълна възможност си да ни се пики и постави. Добре организирани в защита. Съпротивяваха се, докато получиха гол много добре организирано. После се видя, че всичко отива по друг начин. Играта почва да става в друг аспект. Те се поотвориха нормално и реално, след като мача на елиминира да се отвори до 50 гол, тогава ни беше и на нас по-ръсно. А на вас по-трудно ли ви беше горе на стената? Ами на мен ми е криво при всяко положение, не мога да не ми е криво. Да, много не ми се случва да гледам повече мача от там, защото не мисля, че моето место е там. Мисля, че малко по-до вас съм имал на един-два пъти предложения такива, да работя една такава работа, която да е пак във футбол, около футбол на високо или по кабинети, така, която примерно тя е хубава много, но всеки познава себе си. Аз мисля, че не съм от тия хора, дето може да съм такова место. Мисля, че моето место е било на това. Коментара ще след петък, като видим как се развият нещата. Аз не се... От хората съм, дето като сбъркам, успявам да кажа, че съм сбъркал и да се извина. Ако тук съм сбъркал нещо и трябва да се извина, сигурно ще го направя. Но пак казвам, че степента на моето, ако мога да кажа, провинение, много се парафразира. Първо си казвам, че съм хвърлил бутилката по публиката. Аз ударих една бутилка, пак 3-4 бутилки паднаха. Едната, която падна до кръка ми, не повече от една педия. И аз се взех и отидох към човека, който я фърли, който деца, за майки да умират и така нататък. Имаше поне 50 души свидетели там. И аз може би отидох да си върна. Аз тук по публиката, както се коментира, защото хвърля от 5 метра разстоянието от тук, колкото до пеката. Не знаете, че оцела, поне някой. А аз се фърлих долу в земята, в ниското, където мантинелата е дебела. Ако съм искал да хвърля, ще трябва да се към домакините, които аз лично не им желая наказанието. Смятам, че съвсем нормално е в този случай да не се раздухват толкова много, но явно, че много хора имат желание, когато Ботев тръгне на по-високо ниво, по някакъв начин да се спира. Надявам се, че в петък всичко се изясни и ще се разбере, че не са така нещата, както може. Тъй като има съобщението от дисциплинарната комисия, бе засегнато и обида, която сте ги отправили. Няма такова нещо. Това пък гарантирам. Няма такова нещо. 10 души, даже от ваши колеги бяха на един мъж. Мисля, че той или някой, не знам кой беше, 2 или 3 души бяха на един мъж. На хора и дупници имаше, което още е по-хубаво, за да се знае, че няма такова нещо. Сега планирате ли варианта, в който може за това дърви да ви накажете? Сега, плановете ще ги правя в петък след това. Като ние имаме един часа някаква информация, какво ще тогава ще ми напиши? Кой как ще? Аз пак казвам, надявам се, коментарите ще ги правим тогава. Сега мисля, че е много по-важно отбора да се възстанови и да се подготви за матч в петък. Това са по-важни неща. Приоритетите ми. Лека работа.